Хора, днес се казвам Исус, той се казва Християн и днес тръгваме да разлоки радио 6 часа. Тук съм. Свети Сергеева и Я. проблеми нямаш ти. Вземи сега. Здравейте. Рекорд проседалките. Гледайте му инстаграма, пише са Кристо, 0 долна Кристо, 0 и тиктока, иската долна 008. Еди от кога? Hello. Пътуваме. Сега часа е Сега ще ти кажа. 12 без 12. Искам да стига да поседим малко. Дръжи ми телефона, брато. Вижте хора, високото нещо! Хора, вижте! Вижте какъв камък! Хора, вижте! Това е Пинокио! Здравейте хора, сега часа е 12:15. Не, няма ли? Кога ще му си? Последвайте ме. Само това ще ви кажа. Да не ставам лош. Здравейте, приятели! Сега отиваме към хотел Корнелия да отседнем. Вижте какви яки слушалки имам. Какво ще кажете за тях? Скриншотните ги, да може да подходите в магазина да си купите като моите слушалки. Искаш с мен да спиш, ама не тя. Хора, вече сме в стаята ни. И тук сме аз и Исус. Искам да ви покажа. Здравейте хора, с Боряна сега с Боряна свършим от магазина. Утре пак. Казвам ви чао, защото много не се спи и може да спиваме, така че бай!